דובל פניו לפעמים. בסוף שאתה דובל פניו לפעמים. זה בבש כמובן. אני מתחיל ללמור מור חרן. Ти представяш какво да обърнем аркуча да не уляска. Но той го обърна, ама не уляска. Той каш представяш ли се днес къде иди? Сме още ходили пас по лесно. Да, ама не съм слава. Защото не еш време, аз гледа да мина по лесно. Нещо като не държа да се изпиша. Да ли? Като свършва ли все? Ты я говорю, не кину. А забрать камеру, ты включи, ну ты съедешь. Не знам какво е това.